Здравейте! Казвам се Богдан Валишка. Намираме се в нашата ферма в община Шварзец, в село Залесем, в Великополското войводство. В момента сеем царевица за зърно на площ около 600 хектара. Това е основната култура в нашата компания. Ние работим с хорш от 10 години. Всички машини за сеитба и обработка на почвата в нашия машинен парк са хорш. Последната ни покупка е 8-редова Maestro 8CX, която е зад мен. Използваме тази машина за сеитба на царевица. Машината е надеждна и много ефективна и работи много добре в нашите условия. За един работен ден можем да засеем около 50-60 хектара с тази сеялка. Това е отличен резултат. Използваме машината след различни видове обработка на почвата. В случая за сеитба след оранта. Но ние също използваме Maestro 8CX след обработка без оран. И тук също върши много добра работа. Реших да купя тази сеялка, защото познавам добре марката Хорш. Работя с тази фирма от 10 години. В момента това е най-добрата сеялка в тази категория на пазара. Характеризира се с висока ефективност и скорост, както и с нисък разход на гориво на хектар. Голямо предимство на Maestro е, че лесно се придвижва между полетата по обществените пътища.